Здравейте от мен, Златина Иванова. Здравейте от мен, Елица Стойчева. Вие сте с рубриката Healthy Trend. С наближаването на един от най-големите християнски празници Великден, решихме да посветим днешната ни рубрика на пречистването, мода или духовно изживяване. Ще ви запознаем детайлно с това какво представляват постите, по кое време на годината се практикуват и разбира се няма да останем безразлични към най-модерното в лайфстайла при храненето, а именно веганството. Както повечето хора знаят, постенето се прави с цел постигане на хармония между душата, ума и тялото. В наши дни можем да срещнем много хора, които постят. Някои го правят за постигане на душевен баланс, други за умствен такъв, а трети за здравословни цели. Каквато и да е целта, която искате да постигнете, със сигурност чрез постенето ще се доближите до нея. Макар че много хора търсят в постенето метод за отслабване, то наистина пречиства и душата, и тялото. Не знам, Злати, дали знаеш, но всъщност в България имаме 4 вида пости, а това са великденските пости, богородичните, петровите пости и коледните пости. Научил го съвсем скоро Ели, което е много интересно, но е важно да кажем на зрителите, че обикновено когато човек пости, не се ограничава единствено от хранителни продукти, той трябва да спазва така едно душевно балансирано състояние, да се опитва да страни от шумните места, да избягва приема на алкохол, сексуални контакти. Но и все пак тук по-скоро искаме да обърнем внимание на храненето, затова ще кажем, че постенето, това означава да се избягва приемът на месо, яйца, млечни продукти, както и други интоксикиращи неща, като алкохола. Трябва непременно, Злати, да подчертаем, че постенето не е подходящо за всеки един човек по здравословни причини, така че мисля, че е много хубаво, ако мислите да предприемете нов вид на хранене или постене, непременно да го консултирате с съответния лекар. За постенето сама спомена, Злати, че не всеки го прави с медицинска цел, а по някакъв начин, за да прочисти своята психика. Какво мислиш ти за това и постила ли си? Не съм постила, но смятам да започна, защото мисля, че всеки един човек в даден етап от живота си трябва да опита постенето, а и най-вече за да постигне душевен баланс, както казахме. А ние с теб в момента си говорим за постене, но замислила ли си се колко хора смятат, че постенето е нещо изключително трудно и сложно за спазване? Какво тогава да кажем за хората, които избират това като цял лайфстайл, като начин на живот и дори го приемат като философия, а именно веганите? Да, за веганите се говори много. Доста хора също обичат да разказват и вицове за тях. Аз уважавам техния избор, разбира се, ако не го натрапват на останалите, но самата за себе си съм опитвала да спазвам такива режими и определено не ми се получава. Общо прието е, че веган означава човек, който не яде месо и млечни продукти, но това далеч не изчерпва същността на веганите. Както казах, това е философия и начин на живот. Знам, че ти можеш да разкажеш повече по този въпрос. Да, когато с теб обсъдихме, че в предаването ще се задълбаем в постенето, тъй като предстоят едни дълги пости сега преди Великден, успях да намеря интересна информация, че всъщност най-старите вегански общества възникват още в Англия. Според тези вегани, ограничаването всъщност означава ограничаване на всички форми на експлоатация и жестокост към животните за храна, дрехи или каквито и да е други цели, което, честно казано, е нужно на философия и в днешните години, в които живеем. И може би сега, като научих тази информация, съм по-склонна да направя втори опит, да премина към един такъв по-здравословен начин на живот. Има различни типове вегани. За растителната веганска диета има хора с различни убеждения. Някои изцяло следват дори до крайен предел веганската философия, други по-скоро избират да бъдат вегани, за да подхранват тялото си, кожата си, да спазват режим на хранене, но това не им пречи да носят кожени изделия, кожени чанти или дрехи от коприна. Да, считам го дори за доста лицемерно понякога. Има и хора, които, знаеш, не слагат нищо в устата си, ако то не е направено на температура около 48 градуса, което е доста трудно постижимо. Често сега и в социалните мрежи, в които ние с теб доста време прекарваме и буквално си живеем там, намирам информация за такива групи на вегани, в които има какви ли не теории. Но най-важното, естествено, човек да се чувства добре, когато се храни, така че здравословният начин
начин на живот да не се отразява пък и негативно на здравето, защото крайното веганство със сигурност има и своите негативни последици върху нашето тяло. Напълно съм съгласна с теб. За всеядните хора, друго, което смятат за веганите, че това е едно изключително еднообразно хранене, дори на моменти безвкусно, но това далеч не е истина. Всъщност на пазара има толкова безброй много варианти, които да заместят месото, млечните продукти. Любимата ми част лично от веганската кухня, това са сладкишите. Сладкарството просто е достигнало връх в веганските рецепти и аз лично съм голям привърженик. От едно известно време така се опитвам дори в домашни условия да приготвям, тъй като интернет изобилства от рецепти. Ти какво мислиш по този въпрос? Мисля, Злати, че бляска в очите ти се видя дори на камерата, когато започна да говориш за веганските десерти. Това е нещо, което и аз признавам и опитвам. Нямам търпение да ми изготвиш и може би следващия път в Trendy Health да го опитаме. Мисля също, че сме заобиколени от наистина многообразие от какви ли не биомагазини, така че на днешно време е доста лесно да се поддържа един пост режим. Също така в любимите ни социални мрежи има много специалисти, които правят режими и с които и ние в следващите епизоди ще запознаем нашите зрители. Така е, смятам, че всеки човек има право на личен избор, дали да бъде, дали да не бъде веган. Крайностите не винаги са подходящи за всеки, но пожелаваме на всеки един от вас, който избира да следва дали веганството, дали постенето, да постигне душевния баланс и здравословният начин на живот, който иска. Абсолютно съм съгласна с теб. Да бъдеш здрав не е мода, а наистина наше задължение и основно правило за това да се чувстваме щастливи. Пожелаваме на всички зрители на Code Health един страхотен уикенд!